Днес искам да ти покажа на много яка техника, на всичкото отгоре и красива, за фокус. Избери си маркери или някакъв удобен за теб цветен материал. Първото нещо, което трябва да направиш, е да направиш няколко кръга. Разположи ги по какъвто начин желаеш. Тук идеята не е толкова да имаме баланс, синхрон или композиция, а просто да се упражняваме за фокус. След като направиш тези кръгове, сложи на първия триъгълник вътре в него. И след което от средата на всяка линия на този триъгълник започваш да очертаваш до средата на всяка следваща линия, постепенно в център. Тази техника е много готина и ще забележиш, че трудно може да мислиш за нещо друго и да не си в фокус в това, което правиш. Така че тук идеята е изцяло да се потопиш в този процес. Разбира се, ако желаеш да го направиш по-красиво, по-цветно, може да добавиш допълнение. В случая листа сложих аз, които са супер схематично и лесно изобразени. Допълнително, тъй като влязох в процеса, реших да използвам и цветни материали, така че да вляза още по-надълбоко в емоцията, която имам. Същото цветяване е повтаряне на линиите, които съм избрала като контур и след което запълването им с срещуположни прави линии в различни цветове. Така имам, освен красиво изображение, още повече време за себе си и за размисъл върху емоциите, които това упражнение ми доставя. В описанието ще видиш защо е полезна тази техника. Има и прекрасен ден!